Здравейте, приятели! Добре дошли на канала Tarot and Other Stories. За мен е удоволствие да заснема първото си видео за този канал. Много ви моля, прочетете информацията за канала в About. Там съм разказала малко повече за моята философия относно Таро. Занимавам се с четене на карти от 20 години, още от ученическите си години, като до тук съм се занимавала чисто любителски. За мен Таро е преди всичко помощник и съветник. Помага ми да осъзная някакви аспекти в дадена ситуация, които до този момент не съм осъзнавала. Помагат ми да осъзная по-добре собствените си грешки в поведението си към дадена ситуация. Помага ми също така да формулирам определени зависимости, определени скрити влияния, определени последствия от моите и чуждите действия. Като цяло таро картите ни помагат да се справяме по-добре в различните ситуации, да взимаме по-информирано решение и съответно да извличаме максимума за нас в дадена случка. Днес ще направя едно любовно четене. Разбира се, любовните четения са най-търсени и най-популярни в онлайн пространството. Моля ми те предвид, че това четене в общата енергия няма да резонира за всеки. Но всеки, който е попаднал на това видео, ще намери някаква частичка, която се отнася до самия него в него. Съответно, моля, отпуснете се, не кръстосвайте краката и ръцете си, за да протича енергията по-добре през вас. И нека да видим кой е човекът, който идва при нас за това таро четене тази вечер. Така, това е един силно емоционален човек, по 10 чаши. Може би не е особено стабилен, чашите са много вода и са на приливи и отливи. Възможно да е това да е човек, който в един момент показва доста силна емоция спрямо даден човек или дадена ситуация, или пък член на семейството си, но в следващия момент рязко да изтива. Все пак това е човек, който носи доста емоции в себе си. В същото време това е обсебващ човек. До голяма степен той е обсебен от емоциите си, може би от любовния си интерес. В момента, в който изпадне в някаква ситуация, която тригърва, подбужда неговите емоции, той вероятно не спира да я мисли. Ето тук, по двойка мечове и по дявола. Затваря се в тази ситуация, не вижда нищо друго освен нея, не може да вземе решение, изобщо блокира се. Примерно при нов любовен интерес той не може да мисли за нищо друго. Това обаче му носи доста черни мисли. Изобщо до известна степен токсичен човек е това. Токсичен, обсебващ човек. Човек, който се пренавива в много ситуации и най-вече в ситуации свързани с емоциите. Ситуации свързани с любовния му живот. Какво друго можем да кажем за този човек? Човек, който е склонен също така да влиза в циклични отношения, да се събира с даден човек, след това да се разделят, после отново да се завръща към този човек, пак да се разделят и така нататък. Но в същото време е човек, който най-вероятно не може да се обвърже сериозно. Разбира се, това няма да резонира за всеки. От тази идентификация, ако поне 50% от нея се отнася за човека, за когото вие си мислите, значи това видео е за вас.
Хайде да видим какви са мислите на този човек сега за вас. Какви са мислите на този човек сега за вас? По страшния съд, последван от рицар Пентакли. Може би с този човек сте в някакъв сюблимен момент на вашите отношения. Тоест, възможно е вие да сте разделени и той да иска да се завърне към вас. Може да сте в момент, в който трябва да се вземе някакво решение. Другият вариант е да, ако сте заедно, този човек да върви към раздяла. Според вашата персонална ситуация с този човек, вземете това отчетенето, което ви резонира. В случай, че сте разделени с този човек, той има желание да тръгне към вас, взел е това решение по рицар на пентаклите и вероятно ще започне да прави някакви стъпки. Той може вече да ги прави, просто вие да не ги виждате. Но по петица мечове той все пак има някакви колебания как да постъпи. Възможно да се чувства гузен, възможно да се чувства виновен, възможно е той да е бил предаден или да ви е предал в дадена ситуация. И в момента той по някакъв начин се бави, защото не е сигурен по какъв начин точно да процедира. По картата на магиосника обаче, все пак това е способен човек и той ще намери начин, било то чрез манипулация или пък някаква стратегия. Манипулацията не винаги е лъжа, измама и нещо лошо. Може чрез някаква стратегия той все пак да успее да достигне до вас. Ако вие сте заедно с този човек, но връзката ви не е в цветущо състояние и има напрежение помежду ви, този човек вероятно си мисли по какъв начин да се разделите. Ето тук имаме и осмица чаши. Също така с този човек може да имате някакво разстояние помежду си. Все пак имайте предвид, че целият този процес, цялото това движение ще се позабави. В момента в мислите му, но той не е особено сигурен и не е особено активен по отношение на това как да действа спрямо вас. Хайде да видим сега какви са неговите чувства. По седмица на чашата той има чувства, но все пак има някакви колебания, някакви чуденки, нещо се чуди този човек. По асо мечове обаче ще вземе решение. Сега тук имаме паш пентакли, който е централна енергия по отношение на чувствата. Възможно е, за някой ще се проиграе, че този човек в периода на раздяла тепърва ще се опитва да осъзнае чувствата си спрямо вас. При други ще се разиграе, че по някакъв начин той ще се опита да предприеме някакви действия, да измисли някакви постъпки, по които той да влезе в някакъв разговор с вас по шестицата пентакли, с някакво вземане-даване. Сега с този човек по тези карти е възможно да имате някакви отношения, свързани с работа или с финанси. Не се виждат много чувства тук. По-скоро този човек е в някакъв период на разсъждение, както видяхме и по-горе, някакъв период на осъзнаване. За повечето от вас ще се окаже, че това са прекъснати отношения на разстояние. Но този човек изгражда стратегия и един вид учи нов начин. Това е карта на чирака, на ученика. Учи нов начин, по който да достигне до вас. Вероятно вече има някакви намерения за стабилност. По тези карти да предложи някаква стабилност. Но имайте предвид, че по деветката това е
Деветките в Таро са самостоятелни енергии. Този човек по-скоро е фокусиран върху това как той да е добре. Това се вижда в неговите чувства. Можем да спекулираме, че това до известна степен е един самовлюбен човек, който в повечето случаи гледа собствения си интерес. Това обаче не се е проиграло за него добре във вашето отношение, защото той тук се опитва да избере път към вас, да осъзнае емоциите си. Все пак това решение е взето и той ще направи крачка към вас. Тук говорим за всички, които са в раздяла. Хайде да видим какви са намеренията му. Ако се завърне към вас, с какви намерения ще го направи. Нека да подредим малко картите. Така, тук стартираме с картата на справедливостта. Неговите намерения ще са всичко да е открито, всичко да е честно, картите да са на масата. И ще по силата ще държи на това. Да знаете, че вие имате голямо влияние върху него. Силата ще държи на това и ще се опита по някакъв начин по крал мечове тази справедливост, тя да дойде от него. Ако преди той е постъпил несправедливо с вас, имайте очакване, че този път намеренията му са това да не е така. Намеренията му са за стабилност. Ако в случай, че сте били в тайна връзка, тази връзка вече няма да бъде тайна, ще бъде открита. Ако сте били гаджета, сте живели разделено, ще иска да стабилизира тези отношения, може би да заживеете дори заедно. И да ви направи кралица пентакли, домохазяйката. Неговата официална партньорка. Много хубаво, много хубави карти, харесват ми до тук. Независимо от това, че тук не се показаха особени чувства, той може просто в момента да ги е блокирал, за да потърси вариантите и да си направи една равносметка как да процедира от тук нататък. Хайде да видим какви ще са следващите му действия спрямо вас. Така, тук виждам две карти с много тежка енергия. Десетка мечове и десетка жезли. Общо взето те на мен ми говорят, че вече не се търпи ситуацията, в която се намирате двамата. И тя ще бъде прекратена. Той ще предприеме стъпки да бъде прекратена. Тук имаме висша жрица. При някои от вас, които са в тройни конфигурации, то тройната конфигурация по някакъв начин вероятно ще бъде разрушена. Тук нямаме в останалите карти нещо, което да ни навежда на тази мисъл. Но все пак за много малко от вас може да се проиграе нещо подобно. За останалите, които не са в тройни конфигурации, тук ще се постигне някаква мъдрост. Вътрешния порив, вътрешна мъдрост и така нататък ще доведат до прекратяването на тази ситуация по двете тежки десетки. Тук има трета десетка, колелото на съдбата. Това пак ни показва, че цялата тази ситуация просто ще се преобърне. Каквото е било, вече няма да бъде. И ще доведе до някаква хармония. Четворка жезли. Сега, четворката жезли е една от най-хубавите енергии, но в същото време и малък аркан. Ще имате със сигурност подобрение на действията, на отношенията, някакъв празник ще настъпи между вас. Дали ще е между вас, дали ако се разделяте, всъщност това ще е за добро и вие ще се почувствате по-добре след тази раздяла. Но все пак имайте предвид, че нещата отиват на добре. При следващите действия намерението ми беше за един месец. Все пак вие си зададете това, вие при задаването на въпроса сте си обърнали внимание, вие за какъв период го задавате. При всички положения няма да е за период повече от 3 месеца.
Хайде да видим какво ще е развитието между вас в следващите 3 месеца. Вие тук идвате в енергията на кралицата жезли. Това е една много хубава енергия. Искам да видите дамата, която е изобразена на тази снимка, колко е жизнерадостна. Вдигнала е ръка като победител. Тук все пак имаме картата на победата, която е преди нея. Ситуацията каквато и да е, тя ще се разиграе добре за вас. Ако ви се дължи извинение и този човек не е постъпил добре с вас, ще ви се извини. Ако имате общи деца, ситуацията ще се разиграе положително и за вашите деца. Вие ще се почувствате много добре от цялата тази работа. Също много хубава енергия, много се радвам, че се паднаха такива карти за първо гледане. Добре, благодаря ви за времето, което отделихте да гледате това видео. Ако ви резонира, ако ви е харесало, моля натиснете лайк и последвайте канала ми. Също така съм оставила линки към Facebook страницата ми. Ако ползвате Facebook приложението, можете да последвате страницата ми и там, където ще качвам отделно карти с варианти и послания на дневна база. Благодаря ви за търпението и се извинявам в случай, че по някакъв начин не съм изговорила посланието много ясно и гладко. Бъдете търпеливи с мен като за първо видео. Надявам се да ви е харесало. Приятна вечер ви желая!